So we are going to go live on Vir Virus Festival talk show in Bulgaria, part 2, Sunday, 26th of April. And we are live. We are live? Yes, we okay, are. Okay, guys. Здравейте, хора. How are you? Как сте? Fantastic. Now, сега. Yesterday we saw some things on how to grow and prosper in the middle of our midst crisis situation. Вчера разгледахме някои неща, как да растем и да просперираме по средата на кризисна ситуация. Today we're going to give you exact tools. А днес ще ви дадем точни инструменти. Точни инструменти on how to go up and up and up and up based on Lefebvre Hubbard. С които да вървите нагоре и нагоре и нагоре и нагоре, които се които са създадени от Lefebvre Hubbard. Now, what I'm going to tell you today, I really don't want you to believe me. И сега това, което ще ви говоря днес, наистина не искам да ми вярвате. You know, I respect you too much to make you believe things. Уважавам ви твърде много, за да ви карам да вярвате в неща. I'm going to give you formulas. Ще ви дам формули. Of life. За живот. Now, a formula is an exact sequence of steps to be done. Формула представлява точни стъпки, които трябва да бъдат използвани. Which give an exact result. Които трябва да бъдат направени, даващи точен резултат. And if you're going to follow those results, и ако вие проследявате тези резултати, you will go up. Вие ще се вдигнете нагоре. With all my respect for God, Allah, Buddha, Yahweh and other identities and the crisis and COVID-19. И цялото ми уважение към Господ Аллах, Буда, кризата, коронавируса. There is internally always има вътрешно, винаги something you can do or not do. Нещо, което може да направите или да не правите. And what to do? И какво трябва да направим? Well, that's we're going to see right now. Това ще разгледаме сега. Okay? Добре. There is different conditions in life. В живота има различни състояния. When we say condition, we talk about a state of operation. И когато говорим за състояние, говорим за моментния начин на действие. You know, like a person who is running or any athlete, he has a certain condition, a certain way of operation. И както всеки човек, който бяга, както всеки атлет, докато бяга, той има определено състояние, нали? Определен начин, по който действа. Now, and in like anything on this planet, и както всяко нещо на тази планета, he can go up or down. Той може да върви нагоре или надолу. Staying the same is not possible. Да остане човек на едно и също ниво не е възможно. I repeat, staying the same is not possible. Човек да остане на едно и също ниво не е възможно, повтарям. Anything in this world either goes up or down. It's a dynamic universe. Всяко нещо на този свят или върви нагоре, или върви надолу. Вселената ни е динамична. So the famous Bulgarian горе-долу is not normal. Така че това известно българско горе-долу не е нормално. What is normal is само нагоре. Това, което е нормално, е само нагоре. Само нагоре. In any activity. Във всяка една дейност. So, to give you these formulas, I will give you two examples. За да ви дам тези формули, ще ви дам два примера. One example in a relationship. Единия пример ще е във връзка. And another example. А другия пример. In your business activity. Във вашата работа. Okay? So, when you start a new activity or a new relationship. Когато започнете нова дейност или нова връзка. You are in non-existence. Вие сте в несъществуване. Why are you in non-existence? А защо сте в несъществуване? Because nobody knows you. Понеже никой не ви познава все още. You know, whatever you were in the past. Каквито и да сте били преди това. Whatever relationship you had in the past. Каквато и връзка да сте имали преди това. Whatever business activity you had in the past. Каквато и да е била бизнес дейността ви в миналото. You are now starting something new. В момента започвате нещо ново. So you are in non-existence. Тоест вие сте в несъществуване. And in non-existence there is
four exact steps you can do. И в несъществуване има точни 4 стъпки, които трябва да изпълните. In an exact sequence. В точна последователност. I'm not going to give you the exact steps right now. И няма да ви дам сега точните стъпки в момента. But I will tell you what certainly not to do, and I will tell you the most important step what to do. Но ще ви кажа най-важната стъпка, която трябва да направите и най-важната, която не трябва да правите. You know, if you want to know more about it, ако искате да разберете повече, www.freeboss.eu. It's above my head. Над главата ми е сайта freeboss.eu. Okay, so you just write us or you contact us www.freeboss.eu or you comment on the Facebook page. Така че или ни пишете през сайта, или напишете коментар през Facebook страница. Free Boss You. Okay? Добре. So, you're in an existence. Вие сте в несъществуване. You start a relationship. Започвате връзка. With a new partner. С нов партньор. Обичам те. Right? Or you start a new activity. Или започвате нова дейност. Let's say you start to create courses for drummers, you know, drum. Да кажем, че започвате да създавате курсове по барабан. What is the biggest error most people in this world do in that situation? В такава ситуация, коя е най-голямата грешка, която повечето хора на тази планета допускат? So I show you. Ще ви покажа. In a relationship. Във връзката. You buy a new relationship. Новата връзка. You buy roses for your girlfriend. Купувате рози за приятелката си. But your girlfriend doesn't like roses. Обаче приятелката ви не обича рози. And you say. И вие казвате. Yeah, but my ex-girlfriend liked roses. Да, ма бившата ми приятелка тя обичаше рози. You take your new girlfriend to the cinema. Водите новата си приятелка на кино. And your girlfriend says, you know, I prefer home cinema. И тя казва, бе, знаеш, аз предпочитам домашното кино. And you say, yeah, but my ex-girlfriend liked cinema. И вие ще говорите, да, ама предната ми приятелка тя обичаше кино. So your new girlfriend might say, довиждане, go back to your ex-girlfriend. И ако продължите така, новата ви приятелка може да каже, довиждане, връщай се обратно при бившата. So that's the first and the biggest error people do when they start a new activity. Така че тази е първата и най-голямата грешка, която повечето хора правят, започвайки нова дейност. To think да смислят, that they are already in power. Че вече са в състояние на сила. Because in the past they were in power. Понеже в миналото са били в състояние на сила. Well, yesterday we saw be in present time together with your body. Да, но вчера разгледахме бъдете в сегашния момент, където е тялото ви. Doesn't matter what you were in the past. Това какви сте били в миналото ви няма значение. What matters is you're now in a new relationship. Това, което има значение, в момента сте в нова връзка. So you better find out what is needed and wanted. Тоест по-добре открийте какво е нужно, какво се иска от вас. From your new girlfriend. От новата ви приятелка. And then do it. И тогава го направете. But before knowing what is needed and wanted, you should find a way to communicate. Но преди да знаете какво се иска и от какво има нужда, трябва да откриете начин на комуникация. And you know, say who you are. И да се представите. And then find out. И след това да откриете. What is needed and wanted. Какво се иска, какво е нужно. And then do it better than what is needed and wanted. И следва да го направите даже по-добре от очакваното. That's the formula when you are in a condition of non-existence. И това е формулата, когато се намирате в състояние на несъществуване. Meaning. Тоест. When you start an activity or relationship or any other activity, когато започнете някаква дейност, някаква връзка или каквото и да е, or when you go vertically down, или когато сте се сринали вертикално надолу, you're also in non-existence. Също сте в несъществуване. So for all of you guys who are in non-existence, така че за всеки един от вас, които сте в несъществуване, you start a new activity or it went vertically down. Започнали сте нова дейност или дейността, с която сте се занимавали, се е сринала вертикално надолу. Okay, you calm down. Успокоявате се. Find a way to communicate. Откривате начин за комуникация. Make yourself known. Правите себе си познати. Discover what is needed and wanted. Открите от какво е нужно, от какво се изисква от вас. Today. Днес. And. И.
Do it better than what is needed and wanted. Направете го по-добре, отколкото се очаква. Similar in a business. Подобно и в бизнеса. Or a business activity. Или бизнес дейността. You know, when you start giving training in drums, когато започнете да водите обучение по барабани, уроки по барабани, you find ways to communicate. Откривате начини да комуникирате. You say, okay, we give trainings in drum. Казвате, добре, започваме даваме уроци по барабани. You do a survey to see what is needed and wanted. Правите проучване, за да откриете какво и от какво се иска, от какво е нужно. And how to promote it so that people act upon it. И как да го рекламирате, за да могат хората да действат като го видят. And then you do it better than what is needed and wanted. И тогава го правите и го правите по-добре от това, което се очаква. We can help you with the surveys. Можем да помогнем с проучванията. Okay, so that's the lower condition, you това know? Е ниското състояние. Non-existence. Несъществуване. Now imagine, and by the way, don't shoot the pianist. А и между другото, не дейте да стреляте по пианиста. I'm just giving you the partiture of life. Аз просто ви давам партитурата на живота. Now imagine you do these four steps. Сега представете си, направите тези четири стъпки. Now you are in a other condition. Сега попадате в друго състояние. A higher condition. По-високо състояние. We call this condition danger. Това състояние го наричаме опасност. Interesting. Интересно. You were in non-existence. Били сте в несъществуване. You do what is needed and wanted. Правите това, което е нужно, това, което се очаква. And what happens? Какво се случва? Well, on this planet. На тази планета. You know, once you start growing. В момента, в който започнете да растете. Out of non-existence. Да израствате от това несъществуване. You automatically will get attacks. Автоматично ще получите атака. Especially for the artists. Особено за артистите от вас. You know, the artists, they start something and then they get critics and they fall down, most of them. Хората на изкуството, когато започнат да правят нещо, повечето от тях веднага получават критика и падат надолу. Well, at that moment you're in a danger condition. В такъв момент се намирате в състояние на опасност. That's the interesting fact of life. И това е интересният житейски факт. You go better, когато се подобрявате, and there is a counter energy. Се появява тази контраенергия. A counter emotion, as we saw yesterday. Контраемоция, говорихме за тях вчера. Stops. Пречки. Difficulties. Трудности. Errors. Грешки. You're at that moment in a danger condition. В такъв момент вие се намирате в състояние на опасност. Now, when you're in a danger condition, когато сте в състояние на опасност, you have to do something else. Трябва да направите нещо друго. You know, example. Например. You are with your girlfriend, обичам те. Вие сте с приятелката си, обичам те. In my time it was after 6 months you go to bed with this lady. По мое време си лягаха двамата заедно след 6 месеца. Today may be the first day. Днес може да е още същия ден. So and you wake up in the morning. Но така или иначе будите се на следващия ден. And your girlfriend says. И приятелката ви казва. I mean, quite a churapi, your socks on the bed. Тия твоите чорапи на това легло. Danger condition. Състояние на опасност. In a danger condition there is good news. В състоянието на опасност има добри новини. Your girlfriend sees you now. Сега приятелката ви ви вижда. You are not in non-existence anymore. Не сте в несъществуване повече. You are now visible. Сега сте видими. You understand? Разбирате ли? Or you start to give a training. Или започвате уроците. In drums. По барабани. And a mother comes. Идва една майка. And she says, и казва, you know, my kids don't hear so well anymore because of your drum training. Значи заради твоите уроци по барабани детето ми вече не може да чува толкова добре. Or my kids are drumming the whole day and night in the apartment. Или децата ми цял ден, денонощно барабанят в апартамента. I want my money back. Искам си парите обратно. Good news. Добри новини. The kids are playing drums. Децата свирят на барабани. And people hear them. И хората ги чуват. They are not in non-existence anymore. Вие не сте в несъществуване вече. And here are two main errors most people in this world are doing when they are in a danger condition. И тук идват двете най-големи грешки, които повечето хора допускат, когато са в състояние на опасност. Most people when they are in a danger condition, повечето хора, когато са в състояние на опасност, they either one stop или спират.
You know, they got an attack and they fall down. Получават атака и веднага падат надолу. And then they have famous ups and downs and ups and downs and ups and downs. И заради това се получава това известното нагоре, надолу, нагоре, надолу, нагоре, надолу. Or? Или? Some people when they're in danger. Някои хора, когато са в опасност. When they get attacks and stops. Когато получат някой ги атакува или получат някаква пречка. They start to blame the other. Започват да обвиняват другия. Нали така? Isn't it? Не е ли така? But. Обаче. If you blame someone else. Ако вие обвините някой друг. You make this other person bigger. Вие правите другия човек по-голям. And you smaller. И самите вас правите по-малки. And you become more and more and more effect of the other person. И така човек става повече и повече и повече ефект от другите. Do you understand? Разбирате ли? So don't do this. Така че не го правете. Don't blame. Не обвинявайте. And don't stop. И не спирайте. The sport people. Спортистите. They know this condition very well. Познават това състояние много добре. You know, they're starting to run. Започват да бягат. And then it becomes more difficult. И в един момент става по-трудно. And then they go through this. Обаче в момента, в който го преминат, and then they have what they call a second breath. Получават това, което наричат втори дъх. Well, in a relationship or in an activity, business activity or any other activity, is very similar. В една връзка, в някаква дейност или в бизнес е много подобно. You know, don't blame. На първо място не обвинявайте. Your girlfriend. Приятелката ви. Or your socks. Или чорапите ви. You know, or your mother. Или майка ви. And don't stop. И не спирайте. You know, you have to change something now. Сега трябва да промените нещо. That is the answer to a danger condition. Това е отговора в това състояние на опасност. To look in yourself. Да погледнете в себе си. Because somehow. Понеже някак си. You did something you should not have done. Сте направили нещо, което не е трябвало да правите. Or. Или. You did not do something you should have done. Не сте направили нещо, което е трябвало да направите. So in a danger condition, така че в едно състояние на опасност, the first thing you do, първото нещо, което правите, is to change something. Е да промените нещо. What? Какво? Well, this you will know. Това ще разберете. It is something you did you should not have done. Това е нещо, което сте направили, а не е трябвало. Or? Или? Something you did not do you should have done. Нещо, което не сте направили, пък е трябвало да направите. So that's the first two steps of a danger condition. Така че това са първите две стъпки на състоянието на опасност. Change and then handle the situation. Първо променяте и след това се справяте с ситуацията. There is four other steps. Има четири други стъпки. But these are the first two important steps. Но това са първите две, които са важни. The other steps you can contact us www.freeboss.eu or .bg. За другите може да се свържете с нас на freeboss.eu или .bg. Okay, so example. Пример. Your girlfriend is saying, "Ah, your socks are on the bed." Например, приятелката ви казва, твоите чорапи са на леглото. So don't blame your girlfriend. Не я обвинявайте. Don't go away from your girlfriend. Не се разделяйте. Look in yourself. Погледнете в себе си. And say, "Yeah, okay, so I will put my socks in the basket." Кажете, добре, окей, сега ще си слагам чорапите в коша за пране. You do this. Направете го. And then you're still in danger. След това обаче още сте в опасност. And you look in the past. И трябва да погледнете назад. Yeah, in the past I also didn't really listen to my girlfriend, etc. Да, миналото аз също и тогава не слушах много бившата си приятелка. So I'm going to reorganize this. Така че сега това ще го реорганизирам. And from now on. И от тук нататък. I write down, I will never do this again, I will always make sure that my socks are in the basket. Ще си запиша, че от тук нататък трябва да се уверявам, че всеки път чорапите ми са в коша за пране. And you did the danger condition formula. И така сте направили формулата на състоянието за опасност. So, the example of the drum teacher. Връщаме се на примера за учителя по барабани. So, instead of saying to your kids,
Вместо да кажеш на учениците си. You know, play a lot of noise in front of your parents. Вдигай много шум пред родителите ти. You should say to the kids. Трябва да кажеш на детето. Either go to the cellar if you have. Ако искаш, отиди в мазето, ако имаш. Or drum, you know, when the parents are not really busy or communicating. Или се упражнявай само когато родителите ти или не са заети, или не са в не общуват помежду си. Okay, and then you look. Yeah, in the past I also didn't take into consideration the parents. Вижте назад, да, миналото и аз всъщност не съм обръщал много внимание на родителите, какво се случва при тях. Okay, I will change this. Добре, това ще го променя. И така нататък. And you pass the danger. И така преминавате през състоянието на опасност. Great. Супер. If you don't follow this formula, ако не проследите тази формула, you will fall back into non-existence. Ще се върнете обратно в несъществуване. And this is so certain. И това е толкова сигурно. As the sun comes up and down. Колкото е това, че слънцето изгрява и залязва. Don't shoot the pianist, please. I'm just giving you the rules of life. И моля ви, не стреляйте по пианиста, аз просто ви давам правилата на живота. Okay. So you did the danger condition from our steps. Направили се стъпките на състоянието, формулата от формулата за състояние на опасност. Now you are in other condition. И сега отивате в друго състояние. You are in the condition of emergency. Вие сте в състояние на спешност. Now emergency is the following. Спешността е следното. Either it's the same. Или нещата са на едно и също ниво. Or a little bit going down. Или вървят леко надолу. That's called an emergency. Това се нарича спешност. Some people also call this crisis. Някои хора също го наричат и криза. Now, Chinese, китайците, when they have the concept of crisis, когато получат тази концепция за криза, they have two symbols, two characters they call this. Те имат два символа за нея. And one character means единият символ означава opportunity, възможност. And the other one means danger. А другия означава опасност. So emergency is a decision point. Тоест, състоянието на спешност е момента, в който се взима решение. For instance, например, your girlfriend, when you came in, когато влизате, приятелката ви, the last three months, последните три месеца, she give you always a kiss. Винаги ви е давала целувка. And it's not going more, you know. Обаче няма повече. She's not giving you more kisses or helping you more or you helping her more. Няма развитие, не ви дава повече целувки, не ви помага повече или вие не ви помагате. So this is an emergency. Това е спешност. Or или you come in at home. Като се преберете вкъщи. And instead of helping your girlfriend, you watch television. Вместо да помогнете на приятелката си, сядате да гледате телевизия. Emergency. Спешност. Or in your business. Или на работа. Last three months you had four people on your training, this month the same, or maybe one person less. Миналия месец сте имали, предните три месеца сте имали четирима души на уроци, сега имате или отново четирима или само един по-малко. So you are in emergency. Тоест сте в състояние на спешност. Right? Нали? So, here is another error most people do in this condition. Тук идва още една грешка, която повечето хора правят в това състояние. You know, and what is this error? Коя е тази грешка, според вас? At the same time I'm looking at the Facebook. В същото време си поглеждам Facebook, докато ви говоря. Please write us if you have questions, right? Моля ви, пишете, ако имате въпроси. We are following you. Ние гледаме, четем. Okay, so please don't feel afraid to give us some comments. I see there is some people who are following us. Tanya is following us, I see. Виждаме ви, кои сте, дето ни гледате в момента. Thank you very much for following us. Благодаря ви, че сте с нас. So, okay. So you are in an emergency. Вие сте в състояние на спешност. The biggest error people do there. Най-голямата грешка, която правят в това състояние. Is е they economize. Те пестят. They wait. Чакат. Please don't do this. Моля ви, не го правете. I've seen this happening in 2008 when there was a crisis in Bulgaria. Виждам се го това нещо 2008 година, когато имаше в България криза. A lot of people and a lot of businesses. Много хора, много бизнеси. They started to economize and watch
watch out, wait. Започнаха да пестят и започнаха да наблюдават, да изчакват. And because of that, they went then immediately into danger. И заради това моментално се сринаха в опасност. Right? Нали? So don't do this. Тоест не го правете. What you have to do in an emergency situation? Това, което трябва да направите в състояние на спешност. And again, I don't want you to believe me. И отново, не искам да ми вярвате. I respect you too much to make you believe things. Уважавам ви твърде много, за да ви карам да вярвате в неща. I would like you to see this. Бих искал да видите. The right thing to do in an emergency or a crisis situation. Правилното нещо, което трябва да се направи в състояние на спешност или криза. Is to promote. Е да рекламирате. Promote, produce. Рекламирайте, произвеждайте. What you can promote and produce. Това, което може да рекламирате, това, което може да произвеждате. Why? Защо? Because again on this world things have to go up. Защото отново в този свят нещата трябва да вървят нагоре. Staying the same is not normal. Да останете на едно и също ниво, това не е нормално. Само нагоре. You understand? Only up. Само нагоре. Is the solution to survive. Е решението за да оцелеете. Good. So the first thing you do when the things go the same a little bit down. Така че първото нещо, което правите, когато нещата са леко надолу или са на едно и също равнище, е promote, promote, promote. Рекламирайте, рекламирайте, рекламирайте. So you take your girlfriend instead of coming home and watching television, you take her, you cook for her, or you take her to bed, or whatever. You promote. Така че първото нещо, което направите, като се преберете вкъщи с приятелката си, не е да седнете да гледате телевизия, ми може да изведете на вечеря или може да си легнете по-рано или каквото и да направите, просто рекламирайте. Окей. Нали? Now, сега, in a business? На работа. Okay, you have three people since 2-3 months, you promote. Whatever you can, you promote. Имате трима души от няколко месеца насам, трима ученици. Каквото можете, просто рекламирайте. And then step two. И след това втора стъпка. Now you change something. Сега променете нещо. And then step three. Третата стъпка. Now you economize. Сега пестете. Okay. Добре. And there is two other steps. И има още две стъпки. But this contact us www.freeboss.eu or freebossu on Facebook. Но за тях може да погледнете нашия сайт или да ни пишете във Facebook. Okay. You follow these steps. Когато проследите тези стъпки. And now you're in a normal condition. Сега ще отидете в нормално състояние. And if you don't follow those steps. А ако не ги следвате тези стъпки. You will go down in a lower condition. Ще се смъкнете надолу и ще отидете в по-ниско състояние. And this is so certain. И това е толкова сигурно. That the sun comes up and down. Колкото е това, че слънцето изгрява и залязва. Again, don't shoot the pianist. И отново не дейте да стреляте по пианиста. I'm just telling you or playing, better said, the partitura of life. Аз просто ви свиря, по-добре казано, партитурата на живота. Okay. So you're in normal condition. That means. Вие сте в нормално състояние. Това означава. Нагоре. You go up. Вървите нагоре. So in your relationship. Във вашата връзка. Your girlfriend is giving you every day 3-4 kisses. Вашата приятелка ви дава 3-4 целувки всеки ден. Now you come home. Сега когато се преберете вкъщи. You know, and you take you take both yourself in you take your other partner in the arms many times, you know? Взимате в прегръдките си вашия партньор по много. So it goes up. Тоест нещата вървят нагоре. Normal condition. Нормално състояние. Great. Супер. Or last month you had 3 people coming to your drum training. Или миналия месец сте имали 3 души ученици на вашите уроци по барабани. This month there is 5 people. А този месец имате 5. Great, you go. Супер. Вървите нагоре. Even if it is just a little bit. Дори да е съвсем, съвсем маничко. You know, up is up. Нагоре си е нагоре. Okay? Нали? That's a normal condition. Това е нормално състояние. This is again so beautiful. И това отново е толкова хубаво. That most people there again make the biggest error. Че отново точно тук повечето хора правят най-голямата грешка. And what is this error? Коя е тази грешка? Well, a lot of people. Много хора. When they go up. Когато вървят нагоре. They change something. Променят нещо.
You know, they are with a girlfriend. Когато са с приятелката си. It goes better and better. Нещата се подобряват и подобряват. And now they go to another person. И сега отиват при друг човек. Or they change the way they treat their girlfriend or boyfriend. Или променят начина, по който се отнасят с приятелката, с приятеля си. Welcome on this planet. Добре дошли на планетата. Or in the business. Или в бизнеса. You know, it goes better. Нещата се подобряват. And you want to do other things. И искате да направите други неща. Don't. Не, дейте. Yet. Все още. Why not? Защо не? And I would like you to really understand this. И бих искал наистина да го разберете. When you're going up. Когато вървите нагоре. Again, with all my respect for God, Allah, Buddha, Yahweh and other identities. Отново с цялото ми уважение към Господ, Аллах, Буда, всички останали божества. The reason you go up. Причината, заради която вървите нагоре. Is internal. Си е вътрешна. You are your people. Вие или хората с вас. If you have a business with staff. Ако имате бизнес, който включва и служители. You are doing something. Вие правите нещо. Good. Добро. And this brings success. Което води до успех. Or или... you are not doing something bad. Не правите нещо лошо. Things don't come from heaven. Нещата не падат от небето. They are created by people. Те са създадени от хора. So imagine. Така че представете си. If you go up. Ако вървите нагоре. That you would change something. Представете си в такъв момент да промените нещо. Well, guess what? Познайте какво. You might change this positive vector. Може да промените този позитивен вектор. You might change the positive element, and the person. Може да промените позитивния елемент, може да промените и човека. Don't do this. Не го правете. In a normal condition. В нормално състояние. Don't change anything. Не променяйте нищо. I don't say that at the end of a normal condition you could not change things. И не казвам, че в края на нормалното състояние не може да промените нещо. But the first step in a normal condition is. Но първата стъпка в нормалното състояние е. Do not change anything. Не промените нищо. Why? Защо? Because you have to see what is this positive vector. Защото вие първо трябва да видите кой е този позитивен вектор. You know what and who. Какво? И кой? Okay, you give a kiss here to your girlfriend, she feels good. Давате целувка на приятелката си по врата и тя се чувства добре. Okay, continue to give her a kiss there, you know. Добре, продължавайте да й давате целувка там. Okay, you give a training at 3 o'clock. Водите урок по 3 часа. For drumming. Нали, по барабани. Don't change the hour of start of the drum. Не променяйте началния час на урока. You know, do not change anything. Не променяйте нищо. As the first step. Като първа стъпка. In football they say never change a winning team. Във футбола казват никога не променяйте печеливш отбор. No, I remember also in sport you have tennis players who always play with the same underwear or the same socks. Нали знаете как в спорта има спортисти, които винаги играят с едно и също бельо или с едни и същи чорапи? Or people who have always the same number in football. Или футболисти, които винаги трябва да имат един и същи номер на тениската. Не. So, don't give to Cristiano Ronaldo a number 10. Така че не давайте на Кристиано Роналдо тениска с номер 10. You know, he should have number 7. Той трябва да има номер 7. Right? Нали? So it can be in the details. Тоест може да са в детайлите нещата. The point is. Но идеята е. Don't change anything. Не променяйте нищо. Yet. Все още. I mean the yet is from my experience. Все още идва от моя опит. You know, don't say and don't change anything. Не променяйте нищо. And then step two. И след това втората стъпка. And this is very difficult for a lot of people. Която е много трудна за много хора. You know, there's a lot of people who, and especially in the Balkan. Много хора, които особено на Балканите. And in Russia. И в Русия. You know, when things go up. Когато нещата тръгнат нагоре. They have this drama mentality. Те имат този драматичния менталитет. You know, it goes up, but it should go down.
нещата се подобряват, ама сигурно ще се смъкнат пак надолу. Please don't do this. Моля ви, не го правете. Don't be, you know, modest. Не дайте да бъдете скромни. Up is up. Нагоре си е нагоре. So you should say to yourself, тоест трябва да си кажете, or to the people involved in this positive vector, или на хората, които са, които имат участие в този позитивен вектор. Браво! Well done! Браво! You know, you give them something more. Дайте им нещо повече. You give yourself and the others more space. Дайте както на себе си, така и на другите повече пространство. That's step two. Това е втората стъпка. Step three. Третата. Now you're going to look. Сега ще гледате. What is the positive vector if I change something, if I do this, what is the effect? Okay, it's positive, I continue this. Кой е позитивният вектор? Какво се случва, ако променя това? Това като го променя, нещата се подобряват, супер, продължаваме нататък. Yeah? On the other hand, от друга страна, if there is something you do which immediately gives a bad effect, stop this. Ако има нещо, което правите, което моментално дава лош ефект, го спирате. So there you're going to change things. Тоест, в тази тук, в този момент ще започнете да променяте неща. But don't change anything as a first step, please. Но моля ви, като първа стъпка, никога не променяйте нещо. Now, сега. You do those steps. Като направите тези стъпки. And you will automatically go into affluence, like very high. Автоматично ще отидете в изобилие, нали? Това е много високо. You don't do these steps. Ако не ги направите, you will go down. Ще се смъкнете надолу. And this is so certain as the sun comes up and down. И това е толкова сигурно, колкото е това, че слънцето изгрява и залязва. So don't do this. Така че не го правете. Okay? Нали? So, you're now in affluence. Сега сте в изобилие. Last month your girlfriend was nice with you? Миналия месец приятелката ви се държава хубаво с вас. This month? А този месец? She cannot keep her hands out off of you. Не може да си вземе ръцете, т.е. не може да си смъкне ръцете. So it goes really up. Т.е. нещата вървят наистина много нагоре. Last month you had 5 people coming to your drum sessions. Миналия месец сте имали петима ученици по вървани. Now you have 50 people. А сега имате 50. Affluent. Изобилие. Fantastic. Фантастично. Super pooper. Супер дупер. However. Обаче. Here is the biggest error of most people. Тук идва най-голямата грешка на повечето хора. Especially in business. Особено в бизнеса. What is this error people do? Коя е тази грешка, която хората допускат? You know, in this world we have very interesting humanoid reactions. На този свят имаме едни много интересни хуманоидни реакции. It seems that we do everything not to be able to survive, you know? We make it so complicated. Толкова много усложняваме нещата, все едно правим всичко възможно, за да оцелеем добре. And especially in an affluence condition. Особено в състояние на изобилие. And if you make these errors there, и ако вие в този момент допуснете тези грешки, you will have extreme ups and downs and ups and downs and ups and downs. And this is typical for artists. И в този момент се получават тези крайните възходи и спадове, възходи и спадове, възходи и спадове, което е нещо типично за хора на изкуството. Right. Нали? So in an affluence condition, в едно състояние на изобилие, meaning when you go like this, тоест, когато резултатите са ви е така нагоре, the first thing you do, първото нещо, което правите, is е economize. Пестете. Пестете, economize. Пестете. Economize on money. Пестете пари. Economize on energy. Пестете енергия. Economize on time. Пестете време. That's the first thing you do. Това е първото нещо, което правите. And I tell you, this will not be easy. И мога да ви кажа, че това няма да е лесно. Because some people will come to you and say, понеже ще има хора, които ще дойдат при вас и ще ви кажат, you know, your girlfriend will come to you. Приятелката ви ще дойде. For instance, например, you have a job. Имате работа. Or you work in an MLM system, doesn't matter. You have an activity.
Или работите в MLM система, няма значение, има някаква дейност. And at some moment you're in affluence. И в даден момент отивате в изобилие. So you come home. Прибирате се вкъщи. And you say, honey. И казвате, скъпа. Let's buy a new car. Дай да си купим нова кола. Or let's move in a bigger house. Или дай да се преместим в по-голяма къща. And then. След това. The next period. Следващия период. You have nothing anymore. Нямате повече. This is dramatic. Това е драматично. So don't do this. Така че не дейте да го правите. Even though your partner will say, oh, can I have a new car now, or a new dress, or a new diamond, or I don't know, for the kids, Papa, can I have a new computer? Дори жена ви да каже, да дойде и да каже, може ли нова кола, или може ли да ми купиш диамант, или децата да дойде да каже, тати, може ли нов компютър? Don't do this when you're in affluence. Когато сте в изобилие, не го правете. You say no, нет, nada, no, nein, pu. Казвате не на всички езици, които знаете. Do you understand? Разбирате ли? That will be the difficulty. И тук ще ви е трудно. You economize. Но трябва да пестите. Also in the activity, in the time. Също както и в самата дейност, времето. This means you focus. Това означава да се фокусирате. Okay? Нали? And then step two. И след това втората стъпка. Now you pay all your debts. Сега трябва да платите всичките си дългове. That means also you finish your cycles. Това означава също да завършите всичките си цикли. That also means. Това означава също. You do what you promised. Да изпълните това, което сте обещали. You know, when you said your girlfriend that will marry you, you marry her. Ако сте казали на приятелката си, че ще се ожените, оженете се. When you said, okay, I will write a new training on drums, you finish this training. Когато сте казали, че ще разработите ново обучение по барабани, завършете го. That's step two. Това е втората стъпка. And then if there is some time and money left, и след това, ако имате останали време и пари, now you can invest in better serving. Сега може да инвестирате в това да обслужвате по-добре. You know, in better helping your girlfriend. По-добре да помагате на приятелката си. In better giving value to your clients. В това по-добре да давате стойност на вашите клиенти. Or to the people who learn drums. Или на учениците по барабани. That's step three. Това е третата стъпка. And step four. И четвъртата. You look. Гледате. How come? Как така? You are in affluence. Сте стигнали до изобилие. There must be a reason. Трябва да има причина. With all my respect for God, Allah, Buddha, Yahweh and coronavirus, there is a reason you are going up. Цялото ми уважение към Господ, Аллах, Буда, коронавируса и така нататък, има причина да вървите нагоре. And this reason is in you. И тази причина, тя е във вас. Or in your organization, if you have an organization. Или във вашата организация, ако имате организация. And this you push. И това трябва да го засилите. If you follow those formula steps, ако проследите тези стъпки на формулите, you will go in a higher condition. Ще се качите в по-високо състояние. And if you don't follow this, you will go down and seriously down. А ако не ги проследите, ще се смъкнете надолу или сериозно надолу. So the next condition, следващото състояние, is power. Е сила. Now what is power? Какво е силата? Power is the following. Силата е следното. There is a corona crisis. Има корона криза. It doesn't affect you really deeply. Не ви афектира наистина дълбоко. You know, this was my error when the COVID-19 lockdown started. И това всъщност беше моята грешка, която допуснах, когато започна карантината. You know, yes, we had 1 week danger. Да, бяхме в опасност за една седмица. But basically we're on the long term in power. Но дългосрочно сме тенденцията в сила. Okay, so power is a higher condition normal. Тоест силата е едно състояние, което показва нормално, ама на по-високо ниво от преди. Exactly, but on a higher level. Но на по-високо ниво. So power also means. Сила също означава. That when you have a couple, че когато има двойка, there is so much love, има толкова много любов между хората, if someone makes an error, че ако един от двамата допусне грешка, you can always come back. Винаги може да се съберете отново заедно. That's power. Това е сила.
Power is. Силата е. You have so much job. Имате толкова много работа. That if there is, if you are ill. Че ако се разболеете. For 2 months. 2 месеца. Nobody thinks about firing you or going away from you. Никой даже няма да се замисли да ви уволни или да си тръгне от вас. That's power. Това е сила. It's beautiful. И е прекрасно. But there again. Но отново и тук. Us humanoids. Ние хуманоидите. We like to make it complicated. Обичаме да усложняваме неща. And we do a nice error there. И допускаме една хубава грешка. What is the biggest error you can do in power? Коя е най-голямата грешка, която може да допуснете в състояние на сила? Well. Ами. Imagine. Представете си. You were born in a very small town somewhere out of the known world. Представете си, сте родени в един много малък град извън познатия свят. Right? Нали? And in that little town or that little village. И в този малък град или в това малко село. There was a man. Е имало мъж. Who helped you? Който ви е помогнал. To write and read. Да четете и да пишете. Now you're in big power. А сега сте в голяма сила. You're, you know, known in Hollywood as an artist, trainer. Вие сте обучител, артист, всички ви знаят в Холивуд. You drive with Porsche Panamera. Карате Porsche Panamera. And to on the Hollywood Boulevard. По Холивуд Булевард. And you have a meeting with Steven Spielberg. И отивате на среща с Стивен Спилбърг. And on Hollywood Boulevard there is a traffic light. И на, има светофар на Холивуд Булевард. And you wait with your car. Където и вие сте в колата и чакате на него. And there is an old man there. И там има един възрастен човек. He says, hey! Който казва, hey! Do you remember me? Помниш ли ме? And you just continue with your car. А вие това, което правите, просто вуп и продължавате с колата. You do as if you don't know him. Правите се, седно не го познавате. So you go to see Steven. И отивате да видите Стивен. And you wait half an hour because he's busy with his other movie. Изчаквате половин час, понеже се занимава там с някакъв друг филм. And there is an old man there coming in the studio. Обаче в студиото влиза един възрастен мъж. And this old man is the guy who said, hey, do you remember me? А този възрастен мъж е същия, който ти е казал, ей, помниш ли ме? Because he is the consultant of Steven Spielberg. Защото той е консултанта на Стивен Спилбърг. Risky business. Тоест, това е рисковано. When you are in power, когато сте в сила, never forget who brought you into power. Никога не забравяйте кой ви е помогнал да стигнете в сила. Who helped you? Кой ви е помогнал? To go to power. Да стигнете до сила. You know, don't cut the communication lines. Не дейте да режете комуникационните линии. Don't do as if you never knew this person. Не се правете с едно този човек, никога не сте го виждали. When you're in power, когато сте в сила, it's time. Е време to give a little bit power to those people who brought you into power. Да им дадете малко сила на тези хора, които са ви довели до там. Because you're never alone into this game to power. Защото в тази игра никога не стигате сам в състояние на сила. A lot of people helped you. Много хора са ви помогнали. So, така че a lot of people don't do this. Много хора изпускат да направят това. You know, they put their nose up, you know. Дигат си носа нагоре. They do as if they don't know anyone anymore. И се правят едно, никой вече не познават. And then they go down again. Но те след това ще се върнат надолу. Okay. And then the next step is. След това следващата стъпка е. Is you have to make sure. Трябва да се уверите. That your success story. Че вашата история на успеха. Is written down. Е разписана. Today I would say videoed. А в днешно време даже бих казал направена на видео. So that you can give it over to someone. За да може да я дадете на някого. And then you can play bigger games. И след това може да играете по-големи игри. Because you can not always play the same game. Защото не винаги може да играете една и съща игра. It would become boring. Нещата биха били скучни. And it's само нагоре. А пък ние играем само нагоре. Great. Супер. And if you don't do this, you will go back down. Но ако не го направите, ще се върнете обратно надолу. So those were the steps
Така че това бяха стъпките to go to power. С които да стигнете до състояние на силата. Actually is the fastest way to power. Всъщност това е най-бързият път към силата. And Ron Hubbard, you know, he wrote about this. И Рон Хъбърд всъщност той го е разписал това. In his book Ethics. В неговата книга, която се казва Етика. And if you want to know more about this, ако искате да разберете повече за нея, contact us. Свържете се с нас. www.freeboss.eu or telephone us. Our telephone is on the website. Или ни се обадете, телефона ни го има на сайта. Or contact us via email. Или през имейл може да ни пишете. info@freeboss.eu. Okay? Добре. I wish all of you to go to power fast. Пожелавам на всички ви много бързо да стигнете до сила. So that we can play bigger games. За да може да играем по-големи игри. Because honestly, защото честно казано, our games are too small today. В днешно време нашите игри са твърде малки. I see a lot of people having one game. Виждам много хора, които имат само една игра. Survival from this virus. Да оцелеем от този вирус. This is a small game. Това е малка игра. You are a spiritual person. Вие сте духовно същество. You are, you know, immortal. И сте безсмъртни. Well, it's time to play immortal games. Време да играем безсмъртните игри. На much, much, much higher level. На много, много, много по-високо ниво. Okay? Добре. I wish you courage. Пожелавам ви кураж. Health. Здраве. And success. И успех. Довиждане. Чао. А maybe we have time to look at the questions. Maybe there is question, so I'm not going to say ciao. Sorry for that. Моля да ми извините, ако имате въпроси, сега е момента да ги зададете. So, Darinka, can you... Is there questions or comments? Имате ли въпроси или коментари? I'm just inviting, nobody is writing yet. Mm-hmm. No, maybe not. Just a second, it's looking. Моля да ме извините, интернетът е малко бавен. Сега ще погледна да видя някой, дали има нещо. No. No questions? Just a sec. No. No questions? Okay, guys. Well, thank you very much for having followed us. I hope you learned something. If you need more help, www.freeboss.eu. Много ви благодарим, хора, за това, че бяхте с нас. Ако имате нужда от нещо друго, freeboss.eu или freeboss.bg. Чао! We are off? We are off, yes. We are offline, right? From here, yes. I close it. Okay. The live though, there is a 30 seconds delay.